Така, това ни е апартамента, тук ни е входната врата, в дясно ни е входната врата, в ляво ни имаме един килер. В този килер в момента няма нищо, но може да има за в бъдеще. Тук имаме масичка, по принцип имаме 4 стола в тази част на апартамента. Тук ни е барполта, насам ни е хола, там е Васил, нещо си рови с интернет, който откраднахме от съседите. Имаме си хубав полилей, чисто нов диван, хубава масичка. Много си бърз. С кое? С клипчето. Що? Я почти от начало пак. Абе, гледай си работата. Насам е банята ни. Имаме си мивка. Много хубаво голямо огледало. Тоалетната, ваната. Имаме си душ. Насам е нашата стая. Тук сме трите момчета. Аз съм от ляво, от дясно. В средата е Васил, там е Мартин. Имаме си хубаво прозорче. Гледката е просто много хубава от тук. Не само от тук. Там е пред блока гледката. И в стаята имаме една лампа само, един голям гардероб, в който сме са събрали тримата. И насам видим пак Васил. Здрасти, Василе! В дясно имаме, това ни е кухнята, имаме голям хладилник, микроволнова печка с газови котлони. Тук ни е сушилнята, мивката. Много шкафове, много нещо. В тази стаечка тук ни е пералнята, сушилнята. Имаме си всичко. Така. Продължаваме насам. Отново виждаме Васил. Здрасти, Василе! Насам в тази стаечка има гардеробче. А тук е стаята на момичетата. Трите легла, 3 момичета. Какво повече? И те също имат отделна баня. 2 големи гардероба. Отляво от дясно. Банята, тоалетната. Оп. Така. Имат си те мивка, голямо огледало, тоалетната, ваната. И кърпа с рак. Нататък има изход към терасата. По принцип. 3 много хубави колелета са ни дали. Но аз ще излеза от другата страна. Тук в дясно отново виждаме Васил. Здрасти, Василе! Имаме си много хубава гледка, колелетата на терасата. Общо взето тераската, изглед към кварталчето. Много приятно местенце, много готино, много зелено. И всичко е много спокойно, много приятно. И общо взето Америка.